Здравейте на всички, на приятели, познати, на хора, които ми гледат видеята и канала и ме следят. Това ще е най-странното видео, което някога ще съм заснил, защото доста време се канех да го направя, чудех се кога да го направя. То всъщност чудех дали да го направя, но мисля, че кажи рече дойде време. Значи вие сигурно сте видяли вече от тъмнела, така че направо ще го кажа директно. Откриха ми рак на бъбрек. Няма да влизам в драматизми, просто искам да ви разкажа защо ме нямаше, какво се случи, какво следва от тук нататък. Ако мога евентуално с това видео да помогна на някого или някой, който би го видял или изгледал, защото само който преминал през нещо подобно знае какви са последствията, какво следва и така нататък. Да започнем и да се върнем към декември миналата година, 2023. Всичко започна с един профилактичен преглед, който ми беше от работата. В октомври миналата година си смених работното място и 2 месеца по-късно ни беше прегледа. Отидохме стандартните неща, кръвна картина, урина, там подобни. Обаче имахме интернист, който ни прегледа на ехограф. Той докато ни прегледа, беше мой ред, видя всичко, вика мега здрав си, обаче имаш нещо на десния бъбрек, ходи се виж, прилича нещо на киста, поликистоза. Аз тогава малко пресечено го слушах, обаче това поликистоза ми остана в главата и още като се върнах, разбира се, започнах да гугълвам, да търся. Значи това беше нещо ужасно. Няма да обяснявам какво е, който иска да види поликистозни бъбреци какво са, Притесних се, честно казано, веднага си, тя и в този случай моята Ина, жена ми посъветва, запиши си час при уролог. Записах си веднага до една клиника до нас в Младост и още не знам дали на следващия ден, ама 2-3 дни по-късно да е било максимум, даже и това е май много. Така да отидох в клиниката, разказах на доктора какво що се е случило, за прегледа, за какво ми е казал, той ме прегледа, вика, нямаш го това, обаче има нещо, което не знам какво е, вика, я мини скенер. Каза да си запиша час за скенер, в лаборатория Спектър тогава бях, вика, звънкаш ако имаш допълнително здравно, звънкаш им там, казваш им, каза лаборатория Спектър, защото има много хубава апаратурата, каквото имаш се види всичко, викам, супер. Тогава звънах на застрахователя, казах им така и така, бях на доктор, имам нещо. Каза ми, звънкам през вас, да си запиша за клиника Спектър. Тук малко сега тъпо ще ги насоля, ама може би си заслужава, защото Жези ми беше застраховател, който може би скоро няма да съм и вече поради други причини. Звънкам там, жената ми казва, не защото е най-хубавата, защото е най-скъпо там, не знам си какво. Викам, не ме интересува, ако трябва сам ще си плащам. В крайна сметка там за възстановяване на разходи, мина. Времето минава, напредва, мина скенера, няколко дни по-късно излезе епикриза ли доклад ли там, не знам дали точно така се казва при тях, но заключението, всичко е наред, просто има някаква туморна формация на десен бъбрек. В най-големият си размер, 6,5 см на 6 на 5,5 нещо такова беше. Аз в началото въобще не обърнах внимание, викам, ще се върна при уролога, там ще видим какво ще го обсъдим. Въобще не го мислех, и тя гугълва, не го мисли и тя. Та си записах час при същия доктор. После ще казвам имена, защото наистина попаднах на страхотни доктори и хора. И наистина им държа благодарности за това, че ми спасиха живота. Но това накрая. Върнах се при него, човек разгледа, това каза, вика, какво да ти кажа, трябва да се извади бъбрек. И аз бях малко в шок първо и казах хубаво. В смисъл, щом трябва. Ина ме чакаше отвън тогава, той доктор излезе с мен и каза, трябва да го извадим този бъбрек. И малко така бяхме шокирани. Честно казано, не осъзнавах тогава какво се случва. Той каза, най-вероятно е злокачество на образованието, защото най-често при бъбреците е така, но не сме сигурни без да се извади. То такава е целта, почти никога не се прави биопсия. Вади се и след това на хистология се гледа какво ще е. И окей, тогава се прибрах, тогава трябваше да ходим на гости при нашите, то беше вече средата на декември, кажи речи. Аз обаче преди това им бях пратил листа от лабораторията Спектър, те реално знаеха вече за какво и да реч, бяха се притеснили какво, що, Значи аз началото, кажи речи, бях добре, това е защото не осъзнавах още какво се случва.
Въобще тази дума рак не присъстваше в речника, никой даже не го е спомена и до ден днешен не го е споменал, нали? Та, както и да е. Записах си часове при двама различни доктора, други в Токуда, после в София Мед и накрая стана така, че операция вадене на бъбрек, ще се оперирам в София Мед. Оперирах се, значи бях си записал час тогава, 28 декември си спомням, при професор доктор Калян Давидов в София Мед. Той ми нарочи операцията тогава за 6 февруари. При всички, които бях, нещата казаха, че изглежда добре, защото е в началото, нали, едва ли не, операция и с това трябва да приключим. Обаче, значи януари чакаш цял месец, тръпнеш, мислиш го, аз тогава направих лошата грешка да вляза в заешката дупка в интернет, да чета какви ли не случаи. Един съвет: никога не го правете, това не ви помага, няма и да ви помогне, няма и да се утешите, абсолютно забравете го това нещо. Бях поснал тогава и пост в най-силната фейсбук група "Положението е майко мила". Там много хора ми поснаха, дадоха кураж, разказаха си своите истории. С други се свързах си, писахме също. Нали, пак накрая ще изкажа благодарности към всички. Та, както и да е, мина това време, отслабнах с много килограми, свалих около 15-20 кг, просто не само от стрес, аз вече се бях решил, че трябва да си вляза във форма, аз си бях тежичък. Сега пак малко съм надал, но ще се върна във форма и затова няма страшно. Та, дойде заветния ден, 6 февруари, записах се. Нормални работи за преди операция. Предния ден не ядеш, не пиеш, на другия ден влязох и вече мина. Извадиха ми десният бъбрек тогава. 6 февруари беше вторник. 7-8, честно казано, възстановяването добре тръгна. Нали, изписаха ме рано събота и се прибрах вкъщи. Вече тук бяха цялото семейство, бяхме се събрали, родителите и на моите, да ме видят как сме, що сме. Операцията беше лапароскопска и реално имах 3 малки разрези, един по-голям, около 5 см, от който са извадили бъбрека. Нещата вървяха добре, аз си бях наел, така да бяха ми наели болнично легло за вкъщи, което да ми помага с изправянето, с ходенето и лека по лека се повъзстановявах. И така беше първите почти 3 седмици, докато малко към средата, края някъде беше, не края баш, ама преди края на февруари, започнах да изпитвам едни жестоки коремни болки. До тогава ходене до тоалетна, започнах да си хапвам лека по лека, всичко беше нормално. Обаче тези коремни болки, аз помислих, че нещо съм хванал стомашен вирус, защото чувството беше сякаш ходите се до тоалетна, напълвате яко, отиваш, обаче няма нищо освен вода, с извинение, нали? Секрет, вода, прозрачен такъв. Петък, събота, неделя, правивам се, топли бутилки и компреси си слагах на корема, не минава, понеделник вече, какво да правим, връщаме се. То аз имах след операцията 2 контролни прегледа, нали, които влизат. Единия беше минал и втория беше вече за махане и на телбоди. Аз бях с телбоди. Той малко се падна по-рано, което няма значение, но отидох, разказах какво що там, приехаме в урологията пак в София Мед. Прегледаха ме на ехограф, нищо. Махнаха ми телбодите, всичко беше зараснало перфектно, нямаше гнойни и там други работи. И докторът каза: ходи да пуснеш кръв за CRP да видим. CRP-то това е някакъв реактивен протеин, който се увеличава при някаква инфекция или друго. Горната граница беше 5, на моите изследвания излезе 430. И спешно тогава ми изпратиха на скенер с контраст. Това ми беше първият скенер с контраст, вече като съм с един бъбрек. Казвам го, защото по принцип е противопоказно, но когато се налага, се налага. Да чукна на дърво, за сметка на това, другият бъбрек работи перфектно, поел си функцията, вече е пораснал, станал ми почти 16 см, нали, няма значение, всичко е вече в норми. Имах някакви изменения и тук там още имам, ама не са някакви отклонения, както и да е. Накратко излезе ми абсцес, образувал се в корема, абсцесна турбичка 8 см, която нещо, което се образувало често след операция, защото там като остават секрети, кръвища и не знам си какво в организма, той не успява да ги абсорбира и те се насъбират и правят турбичка. Приехаме в урологията, което на следващия ден ме смениха и ме приеха в коремната хирургия, защото това е операция за коремен хирург. И един ден по-късно ми направиха втора операция, още 4 разреза,
пак лапароскопски беше, нали, 2 малки разрази и после с 2 дренажа бях. Сега тук не искам да посочвам с пръст и не знам дали това е причината, но просто когато бях в урологията имах един дренаж от дясната страна, който нон-стоп течеше. Целият бях в кръв от кръста надолу, по кръка се стичаше като ручей и не сменяха превръзката често. Даже едната сестра тогава ми набута бързо едни бинтове и каза: служи тук колко да попия доктора, като мине визитация да не мине, демек професора, нали? Сега не ги обвинявам, защото тези хора наистина имат страшно много работа и беше лудница, което предполагам и всеки ден им е така, но просто казвам, че най-вероятно това е причината да се образува този абсцес, просто защото самият дренаж тогава не ми е поемал навън цялата гняз както трябва. Влезнах в коремната хирургия. Значи за първ път ми се случва в живота 2 големи операции с пълна упойка в 1 месец. Значи тази втора операция беше още по-тегава. Първите 2 дни не можех да ставам. Корема адски много ме болеше, намествания на черва, не знам си какво. Вече на 3-я ден лека по лека започнах да се ошаматвам, да се оправям. И там останах повече отколко и за бъбрека, като ми извадиха. 1 седмица стоях в болницата. Изписаха ме, всичко лека по лека взе да се оправя. Сега вкъщи като се върнах, имах пак някакви периоди на вдигане на температура, на втрисане и такова, но нищо нестандартно. Пак имах контролни прегледи, там казаха, че всичко е наред. Нали, че е нормално за тялото така да реагира, защото все пак много интервенции, рязаници, не знам си какво, обаче всичко е изчистено, нали, нямам проблеми. И вече след март месец всичко започна да си тръгва по-старому. Започнах да ходя повече, да се изправям, да тичам, не да тичам, още не вдигам тежко и такива неща, но лека по лека да се възстановявам към нормалните функции. Сега нещо, което се присетих и малко прескочих хронологично. 2 седмици след операцията на бъбрека ми излезна хистологията, нали? Туморът излезна, че е кистичен бъбречен карцином, който излиза, че това е от хубавите в кавички раци, които не би трябвало да се връщат и да има нещо останало от тях. Той професор Давидов тогава си спомня на прегледа каза: ако човек можеше да се избира тумора, това е от хубавите, нали? Също така от операциите каза, че всичко е минало както си трябва. Това е уникален специалист, така че нямам никакви поводи за съмнение. И така, май месец началото ми свършиха болничните, бях грубо 2 месеца болничен, върнах се на работа. В офиса много добре ми повлияваше това да съм около колегите, да си говорим, разсейваше ме. Сега имах си моменти и периоди, в които заради четенето в интернет навлязох в заешката дупка, четох какви ли не ужасни неща. Отново повтарям, не го правете, защото това не ви помага по никакъв случай. Започнах да ходя тогава на психолог редовно. С течение на времето ми помогна и нещата минаха окей. Съжалявам, че постоянно съм така, ама се не мога да си намеря място. И какво да ви кажа, стигаме до ден днешен, където нещата са наред. В момента се водя, вие сте видяли на тъмнела, там едни книжки имам на диспансерно лечение в онкологията. Диспансерно наблюдение в онкологията. Това е думата. Нали, това е сега на определено време, ще ме гледат да ме следят как са нещата около мен. Мисля, че ще са 5 или 10 години, което звучи страшно, но приятно, така да се каже. Един приятел много хубави неща ми казва, който подобни неща има с бъбреците, нали, не такова, но той, както първото нещо, което каза и звучеше много хубаво, е, че болестите като идват, те са за да ти покажат, че трябва да промениш нещо в себе си или начина си на живот. Сега аз, ако трябва да съм честен, не водех много здравословен живот. Вече 2 години почти не съм пушил, обаче всеки ден бяха поръчки на junk food, на коли, алкохоли, не знам си какво. Бях надал доста, бях около 120 кг. Нали, което, знаете, не е хубаво. Те точно този карцином го дава, че едните от най-големите рискови фактори за него са пушенето и наднорменото тегло. Второто нещо, което ми каза е, че той вика: ти си преживял си тази болест, един вид на всеки може да се случи, просто аз вече го знам. Това е като цяло, сега нещата са добре, следя се, нямам ограничения какво пия и ям, но разбира се, сами аз си наслагвам някакви
граници и да водя по-здравословен начин на живот. Единственото, което ми бях казали докторите, е по-малко сол, по-малко месо. Месо главно, защото протеина се води, че бъбреците го обработват и да не го товариш много. Протеин 1 грам на килограм, което аз през живота си не съм ял толкова. И буквално кажи речи си водя стария начин на живот. В смисъл не по нездравословния начин, ами по усещане. Нали, както се води качеството на живот, за сега не мога да кажа, че ми се изменило. Пия си редовно вода вече, 2-3 литра и повече на ден. Големи туби съм си взел, даже долу забравих да си я взема. Добре съм, бъбрека ми е добре, следя се креатинини, там всичко за сега. В норма са, просто са в горна граница в момента, защото са нормално. Нямаш един бъбрек, нямаш толкова функция. Въпреки това пак влизам в някакви норми. Значи първо ще изкажа едни благодарствени слова, след това ще кажа нещо като съвети, не знам какви изводи си вади от преживяното. Първо да благодаря на доктор Васил Пепелджийски от клиника Сигмамед. Той е интернистът, който ми каза, ходи се прегледай при специалист. Специалистът, който първо ме прегледа, беше доктор Бранимир Костадинов от Америмед. Той е човекът, който не неглижира случая ми, ами ме отпрати на скенер, защото поне доколкото бях чел и слушал, много хора, като видят млад човек, неглижират, казват, ами добре си, нищо ти няма. Това е киста. След това на доктор Адриан Попов от Токуда, при който бях на преглед и много подробно също ми разказа за тези случаи, какво следва и как процедират нещата, въпреки че не се оперирах при него, но съм безблагодарен. На професор Калян Давидов и екипът му от София Мед, които са уникални специалисти и страхотни хора, няма криволяво тук. В София Мед от коремната хирургия наистина специални благодарности на доктор Катя Тодорова и доцент доктор Теодор Атанасов, които доста стриктно ме следяха, преглеждаха. Направо, оставете това, че всички тези хора са лекари, те бяха истински човеци. Наистина. Благодарение на тях, това са хората, които са ми спасили живота. Забравих да направя едно важно включване, обаче снимам го късно това видео и съм изморен, но исках да отправя още едни специални благодарности не само на един уникален доктор, но и човек. Това е доктор Милен Цветков от Петър-Градска. При него ходех за следене на бъбрека, как се развива. Той също доста ми помогна с въпроси, с ауткома от тези неща, затова ако и той гледа, наистина благодаря ви страшно много. Прогнозите са ми хубави, начинът на живот, очаква се да живея един дълъг и хубав живот. Трябва да се пазя просто вече и да внимавам повече с единия бъбрек, да не правя глупости и безкрайно много благодаря. Аз, понеже София Мед съм и личната лекарка и там се засичам понякога с професор Давидов надолу, обаче се разминаваме, аз не смея да го заговоря, защото този човек е толкова страшно заед, че първо не съм сигурен дали ме помни, второ той е излязъл, отделил 5-10 минути да ходи да пуши една цигара и сега аз да не досаждам, но професор, ако гледаш това, знае, че съм безкрайно благодарен. И другия път ще кажа поне едно здрасти, така. Ами, какви са изводите? Изводите са първо и най-важно, нещо, което аз може би бях хем леко арогантен, хем леко звирната глава. Преглеждайте се редовно и не пропускайте профилактиката, защото профилактиката спасява животи. Това го разбрах по трудния начин. Не се оставяйте и вие да го разберете по нещо подобно. Билото не само в такъв случай, но това, което никога не съм могъл да си представя и не съм си мислил, че винаги хората сме чували, предполагам и знаем, че страшните неща не болят, обаче никога не ми е минавало през ума, че може и да са безсимптомни. Защото аз нямах абсолютно никакви симптоми и просто на един случайен профилактичен преглед, на който не съм бил може би повече от 10 години, с срам да го кажа това нещо, ми го намериха и в точния момент на точното място, буквално наистина аз така си го приемам, нещо отгоре ме спаси. Второто и най-важно нещо, аз го повторих през видеото няколко пъти,
Не четете в интернет. Всяка история е различна, всичко е строго индивидуално. Нещата, които четете, са мега стари, защото всякакви научни трудове и не знам си какви изследвания са с години назад, а в днешно време медицината се развива толкова много, че по-добре човек да не разбира наистина докъде е стигнала, но нещата не са както преди 10, даже 5, а пък да не говорим за 20 години. Така че вярвайте си на докторите, следете се, преглеждайте се редовно и си живейте живота с усмивка, без да се втълпявате и да се притеснявате. Сега тъпото е, че аз съм на 29 години, както се вика, още и 30 не съм направил и трябва да се сблъскам с такова нещо. Не мога да кажа, че съм си задавал въпроси от сорта на защо на мен или какво си, защото защо пък и на децата, които имат левкемия, да речем, или нещо от този сорт. Това са неща, които се случват по някаква причина. Важното е да се преборим с тях и да продължим да живеем. В крайна сметка за това сме тук. Ако има нещо, дреснете коментар отдолу, аз ще се опитам да отговоря или да ви помогна, или да ви утеша даже. Значи, третото нещо, правя това видео, ако някой като мен, който се е ровил, търсил е, чел е и не знам си какво, не си сам, ето ми и мен, случи се и на мен, но какво да правим? Продължаваме да живеем. И така, няма да приключвам видеото тук. Аз забравих и още нещо. Искам да благодаря на една жена, която в семейството си имала също такъв случай, Калина Георгиева. Тя се приятели сме във Фейсбук и в началото и си поговорихме повече с нея. Скоро не съм я чувал, но Калина, ако и ти гледаш, наистина благодаря за помощта, за опита, с който сте имали и така нататък също. Много благодаря. Няма да приключвам видеото тук, искам да завършим с хубави неща, защото въпреки първо и най-важно нещо, станах баща. Вече, което е най-уникалното чувство на света и съм най-много щастлив. И вече имам най-голямата причина да живея, да продължавам да живея. Щастливи сме, гледаме си дъщерята и нещата са супер добре. И второто, не че е по-важно, но просто приключвам с него, защото сега ще чуете защо. В смисъл, ще следват неща за това, което ще кажа. Това, което искам да кажа е, че въпреки всичко, тази година, началото успях да заснема едно късометражно филмче, което бях планувал от много отдавна, да не кажа от преди година и повече, но всичките тези неща ме забавиха. Успях да го заснема, снимахме го с приятели. Той е в стила на фолклорна мистерия. Стана много интересно, получи се около 18 минути, но като за късометражно аматьорско филмче, така да го приемам. Но мисля, че се получи много яко. След това видео веднага ще пусна постове за него. Ще ви хайпвам, искам да го порекламирам малко, за да мисля да го кача края на септември някъде, за да го гледате с интерес, да го видите. Пак ще го повторя, но получи се много яко и много се радвам, че въпреки всичко това аз успях да го заснема тази година, малко след болничния даже. Още докато вече бях се поправил да ходя, да се сгъвам повече, да клякам и така, но успях. Снимах с приятели, с брат ми, с майка ми, с войчо ми, много интересно. Веднага след това видео може да видите поста, който ще пусна. Не искам да правя тизър или трейлър, защото за 18 минути, колкото и да ви покажа, мисля, че горе-долу може да се сетите за сюжета, затова просто съм избрал някои скриншоти или тъмбнейла също, ще ви го покажа и подробно ще опиша в поста. И така, това видео не е най-уникалното, просто набързо го наснимах, за да знаете за какво е да реч. Така че ние продължаваме напред, правиме съдържание, да се радваме на живота и аз да ви радвам вас с видеа, надявам се по-често, особено сега. И така, peace out!